имаше много място отдолу. Да бе, но той така изглежда, защото и скала са, то Изглежда много, обаче има поне 10 цента място. Да бе, да. Кой ще мине път Джамал нататък, ама тук върли нагоре. За дървото. Да, слабичко това дърво. Ляв! И ляв! Напред ще караш с ляв. Ляв напред. Няма да мога да тръгнеш там. Дясно няма да мога да тръгнеш. Я пробвай дясен да. Още. Стига. Давай. Стига, не чак толкова. Не толкова, Добре, добре. Етка. Етка. Зад скалата държи, няма На 4 пръста от дървото. Като опре няма къде ходи.